Пощо си измирите устата, не? Кога ги буам, аз ги ставам, това не ще ги цапам нещо от них. Тергейчо, тергейчо. Кога не ти изми устата? Тата ли сега ти изми? Нищо ти пак ти цапни то устата. Да си лети, че се цапнат. Се карабе. Гопабе, бокапабе. Айде. Ай! Айде. Папа? Мама? Кой е това? Мими? Ми. Де е Мими? Ми. Мими къде е? Ми. Тука, на телевизора. Ми. Ни дей пипа, ни дей пипа. Всичко да захапи обектива, гледа. Ти си зло същество, бебишко. Мими. Котито. Котито. Прасето къде е? Кой е това? Котак. Котак е? Котик.